Добре дошли в Гарбакс, където опаковката не е просто опаковка. Визитни картички от използвани кутии за зърнена закуска. Това е първото нещо, което посреща клиентите в магазина на Гарбакс. Разположен в сърцето на португалската столица, на метка от върха на хълма Сао Висенте, мястото събира погледите на преминаващите местни туристи. Това е бизнес, посветен на рециклирането. Опитваме се да преработваме колкото може повече използвани пластмасови опаковки. Но това е и кауза да образоваме хората и да ги направим по-осъзнати за продуктите, които използват. Как работим? Хората ни носят пакетите си от кафе, след като са го изпили, или пък целофана на шоколад или чипс. В замяна на това, ние им даваме точки, с които те могат да си вземат стоки от магазина. Всичко започва преди 12 години, когато екоактивистката Таня Анселмо изработва моливници от използвани опаковки. С времето, все повече жители на Лисабон харесват идеята и започват да носят в магазина непотребни пластмаси от домакинствата си. Имаме цял отдел с опаковки от кафе, защото португалците пият много кафе. Това е един от моите любими продукти в магазина. Тетрадка с отделение за химикали. Страниците са за многократна употреба и написаното може да бъде изтрито с метилов алкохол. Ние знаем, че не премахваме тази опаковка от лицето на земята. Но поне искаме да й дадем нов живот за следващите 15, 20 или 30 години. Това тук са колани, също от използвани опаковки за кафе. В момента аз нося такъв колан, който е изработен от вътрешността на гумата на трактор. Жозе си дава сметка, че макар усилията на него и колегите му да дават резултат и рециклираните опаковки до сега да надвишават 1 милион, са необходими още по-мащабни действия, за да може проблемът с прекомерната употреба на пластмаса да бъде преодолян. Това е място с голяма гъстота на населението. Не е за вярване колко много пластмаса използват хората. Дори да имаме 80, 100 или 200 души, които носят използваните си опаковки, това е малък процент на фона на всичката пластмаса, която лисабонци изпращат на сметището. Ние се опитваме да рециклираме колкото можем повече, но също така сме наясно, че това никога не е достатъчно. За Евронюс България, Кристиян Илзарин.